Аз инвестирах 800 евро в инструменти. И аз инвестирах 800 евро в инструменти. Само че аз си взе големия комплект. 40 волта, безчеткови, професионал, 200 части, куфърчи, фенерчи, всичко. Аз пък си взех по-малко неща. Един винтовер, 2 батерии, зарядно, лазерно нивелирче и всичко на една батерийна система. Чакай малко. Ти даде 800 евро и нямаш голям куфър с 200 части? Аз съм си взел 20 неща, които ползвам, пък ти имаш 180, които само ти дрънчат докато ходиш. Хубаво де, че да те питам, колко работа вършиш с твоите? Бачкам си цял ден, с едната батерия работи, другата се зарежда, чиста работа. Аз също не спирам, де. Да, само че ти не спираш да си търсиш зарядно. Пишат ги, че много варят, бе, човек. Върви. И ще видиш светлото ти, като се щупи като солета. Хубаво де, ама моят комплект изглежда по-професионално. Професионално е да си свършиш работата, а не да си отваряш куфара като фокусник. Добре бе, шефче, ами утре ако ти паднат 3 обекта, какво правим? Аз имам система. Батерии, зарядно и инструмент, който ще ми свърши работата. Значи да не си купувам най-големия комплект. Не, взимаш си това, което ще ти изкара пара. Ако ти си като умния майстор, последвай профила на Toolsbox.